Първите ваксини срещу COVID-19 ще са у нас до края на годината. Те ще са на Pfizer BioNTech. Това стана ясно на работно съвещание на премиера и правителството. Масови проверки в къщи за гости и хотели за спазване на ограничителните мерки заради коронавируса. Първи сняг в страната. Каква е пътната обстановка и има ли проблеми? Това е посвета и у нас в 18. Добър вечер. Първите ваксини срещу COVID-19, които ще дойдат в България, ще бъдат на Pfizer BioNTech. Това стана ясно по време на днешното работно съвещание, свикано от премиера Бойко Борисов. На срещата бяха обсъдени и мерки за подпомагане на бизнеса по време на епидемичната обстановка. 125 000 дози ваксини трябва да дойдат с първата доставка до края на годината, информира здравният министър. Плана за вакцинация максимално бързо да се изготви медицинските работници, учителите, полицаите на първа линия, преди учителите и полицаите, възрастните хора в домовете. Държа да подчертая, че ваксината ще е безплатна. Тя ще се поставя абсолютно доброволно по желание на хората, които желаят да си я поставят. В началото ще започнем с рисковите групи, като тук към рисковите групи, освен работниците, които са на първа линия, нашите колеги, медици, ще включим и възрастните хора от домовете. През изминалата седмица над 12 000 души са излекувани от COVID-19. София излиза от областите с най-висока заболеваемост, с над 1000 на 100 000 души от населението, но в тази категория остават Габрово и Кюстендил. Не искам да чувам, че има проблем с заплащането на медицинските работници на първа линия, с лекарствата и предпазните облекла и с готовност за ваксини. Министърът на икономиката Лъчезар Борисов акцентира върху нова мярка за подкрепа на бизнеса, която ще обявят тази седмица. Това, което предвиждаме в отговор на очакванията на бизнеса, процедурата да бъде в процент от оборота. Този процент предстои окончателно да бъде решен заедно с работодателските организации по съответните сектори, които са административно засегнати от противоепидемичните мерки. Вицепремиерът Томислав Дончев уточни, че схемата ще обхване всички затворени заради ограничителните мерки бизнеси и ще се кандидатства по електронен път. И се надявам парите да пристигнат при заявилите подкрепа в рамките на годината, т.е. веднага след приключването на триседмичните ограничения. Социалният министър информира, че са променени условията на мярката за ето за теб, така че безработни могат да се наемат за 6 месеца срещу заплащане от 610 лева. Мярката за пазиме стартира от днес, като ще действат и другите мерки за подкрепа. Заедно с тази мярка работодателите могат да я комбинират с 60 на 40, с 80 на 20, ако са от секторите на туризма и транспорта, така че да могат за различните категории работници, не може да има една и съща, не може да има няколко мерки, но един работодател може да комбинира няколко от тези мерки. Премиерът поиска да са гъвкави, бързи, внимателни и балансирани към това как мерките действат върху хората. Не трябва никой да остане с впечатлението, те са самоцелни. Едва ли не да отидат да тормозат бизнес или хора отишли да си починат след трудовата седмица, защото цялата икономика работи. И този баланс, Ангелов, трябва много внимателно с Кунчев и с резвитата да го държите. Контактувайте с тях. Дори за всеки индивидуален случай реагирайте и взимайте решение. Това са човешки съдби. Според Борисов, още тази седмица ще се разбере дали държавата излиза от платото на пандемията. От днес започва кандидатстването за помощи по проекта Запазиме. Мярката подкрепя запазване заетостта на служителите в предприятия, които са преустановили стопанската дейност в резултат от наложените противоепидемични мерки. Служителите от допустимите сектори, които са на пълен работен ден, ще получат по 24 лева компенсация за всеки ден от принудителния неплатен отпуск, а тези, които работят почасово, по 3 лева на час. Служителят заявява желание за помощите пред работодателя, а той подава документи до бюрото по труда. Служителите могат да кандидатстват само по една програма, а работодателите могат да комбинират с другите помощи, като 60 на 40.
Интерес има, но по-скоро за момента е проучване. Т.е. работодатели масово звънят и задават въпроси конкретни към мярката. Но заявления все още официално входирани няма. Как очаквате повече по електронен път ли да бъдат? При всички случаи да. Електронен път, може би и някои предпочитат куриер. От затворен фитнес център в Пловдив ще кандидатстват по тази програма, защото 60 на 40 е неприложим за техния бизнес. Над 90% от персонала на центъра излиза в неплатен отпуск. Това е една мярка, която всъщност пряко засяга работещите. Всъщност, ако те са в неплатен отпуск, практически аз не дължа нищо на тях. Но за самите хора това е нещо много хубаво. Така че слава Богу, че ги има поне и тези 24 лева. Хората излезли в принудителен неплатен отпуск са в очакване на финансовата подкрепа. Като Анелия Енчева, след затваряне на мола, в който работи. Майката на две деца очаква решението на работодателя, но се притеснява, че сумата ще покрие малка част от разходите в семейството. Мисля, че ще стигне да си платиме сметките декември месец и да осигуриме някакви минимални подаръци. За нищо друго няма да стигне обаче. Ще стигне за займи, нито за нещо повече. Документите ще се разглеждат в срок от 10 работни дни след получаването им, а резултатите ще бъдат публикувани на страницата на Агенцията по заетостта. Компенсациите ще се изплащат до 5 работни дни след одобрението на подаденото заявление. Ето и данните за разпространението на коронавируса у нас. 739 нови случая на заразени отчита единният информационен портал днес при направени 1965 PCR теста. Това означава, че близо 38% от тях са положителни. Излекуваните през последните 24 часа са 815. В болница остават близо 6900 пациенти, 430 от тях в тежко състояние. Починалите за деня са 65. Сред тях е и шофьор от столичната спешна помощ. Това е третата жертва, която дава центърът в битката с COVID-19. Спешните медици отново призовават да се спазват предпазните мерки и да се проявява отговорност, за да може да се запазят човешки животи. Все още не всички лични лекари могат да издават електронно направление за PCR тест. Причината е в административни спънки. Въпреки че в петък беше обнародвано решението, според което общо практикуващите лекари могат да издават електронно направление, системата, от която зависи това да се случва, е в тестов режим до днес. Освен това, не всички лични лекари са подписали анекс, който да им позволи да работят с такава система. От здравната каса увериха, че в най-скоро време проблемът ще бъде решен. До тогава личните лекари могат да издават направление за PCR тест на хартия. Повече от половината българи подкрепят по-строгите ограничителни мерки. Това показва проучване на Галъп, проведено сред 800 души в периода 27-29 ноември тази година. 56% от анкетираните подкрепят въвеждането на новите мерки, 42% не ги подкрепят, а колебаещите са 2 на 100. Различни са очакванията, кога ще дойде краят на пандемията. 32% предполагат, че вирусът ще е сред нас поне още една година. Надеждата на 25% е, че кризата ще отшуми през пролетта. За сравнение, в началото на лятото около 60% вярваха, че ситуацията ще се нормализира до края на годината. Друго проучване, проведено от Барометър България, сред 847 души в периода 24-29 ноември, задава въпроса, биха ли се вакцинирали българите доброволно срещу COVID. Близо 33% заявяват, че предпочитат да изчакат. Почти 30% са категорични, че няма да се вакцинират, защото се страхуват от ваксината. От ваксината биха се възползвали 22%, а 12% изобщо не вярват, че коронавирус съществува. Тънка снежна покривка, автомобили, пазещи дистанция един от друг, по-малко от обичайното пешеходци. Обичайната зимна картина изглеждаше като приказка за едни, но създаде неприятности за други. Тънка снежна покривка, автомобили, пазещи дистанция един от друг, по-малко от обичайното пешеходци. Обичайната зимна картина изглеждаше като приказка за едни, но създаде неприятности за други.
По информация на общината, още в малките часове е започнало обработването на улиците. Първо са почистени булевардите и маршрутите, по които се движи градският транспорт. След големите улици и булеварди, общината разпореди снегорините да влязат и в кварталните улици. И съм разпоредила да продължи и почистването на тротуарите, които са прилежащи към общински терени. Моля всички собственици на офиси, на магазини да почистят тротуарите пред сградите си и, разбира се, шофьорите да се движат внимателно. В квартал Манастирски ливади някои улици не бяха почистени до обяд, други бяха обработени. Комина Снегорин, така че прави се нещо. Сега доколко е качествено, не мога да кажа, а ние, гражданите, също трябва да помагаме. А много хора помогнаха, като почистиха не само пред входовете си, но и тротуари. Аз съм от поколението, което се страхува да мине пролет и по така нататък, за да не спекулирам и да натварям излишно и пирогов с допълнителни неща през зимата, освен ковида, който е жесток. Та излизам и почиствам и това е. В квартал Дианабад имаше оплаквания от непочистени тротуари. Трагично. Ето, вижте ги какво представлява. Нали има фирми, които чистят. Какво чистят? От пътна полиция съобщиха, че няма тежки инциденти на пътя през първия снежен ден в столицата. Видяхте каква е снежната обстановка в София. Осложнена остава зимната обстановка в Северна България. В Русе и Разград снежната покривка е най-голяма. Тирове закъсваха заради износени гуми и заради тях се образуваха километрични опашки. Вече е възстановен тока в трите русенски села, които останаха сутринта без електрозахранване. Обобщение на обстановката вижте в следващия репортаж. При една педя сняг, жителите на русенските села Табачка, Кошов и Червен останаха на студено и тъмно. За мен е проблем. Първо, защото се топля в пощата на ток и стоях 2 часа на студено. Някъде централно е била аварията. Мокрия сняг създава проблеми. Той е обичайно. Тъй като има много дървета, които са около проводниците. В село Табачка няма и хранителен магазин. Затова хората бързат да се презапасят с продукти по заявка. Въпреки че 26 машини са опесъчавали и чистили в областта, много от шофьорите не бяха доволни. Някакъв кошмар. Имаш хвърлени коли. Пътя е заледен. И се кара с 20-30 км. От Цар Калоян за Русе пътувам. Никъде не е чистен пътя. Ситуацията е както всяка година. Пак не изненада. Най-сериозният инцидент днес е с автобус, пътуващ от Разград за София, който се е блъснал в тир край село Благоево. Пострадали няма. Двата автомобила са се ударили съвсем леко в предните си леви части. Пътниците своевременно бяха претоварени на друг автобус, така че никой не е бедствал днес при този инцидент. Заради закъсали камиони до обяд частично затворени останаха пътищата Русе-Силистра и Ловеч-Плевен. Да минат, да пуснат едно гребо, да опесечат малко. А, да нома, надали! Има констатации за неподготвени водачи, но в повечето случаи се касае за подценяване на пътната обстановка. От сутринта на телефон 112 са получени над 40 сигнала за самостоятелно катастрофирали пътни превозни средства. Затова от Агенция Пътна инфраструктура призовават шофьорите да са внимателни и задължително да тръгват на път с зареден телефон, пълен резервуар и вериги. Заради голямото потребление има проблем с кислорода за медицински нужди, сигнализираха от болници в страната. Организират се коридори за доставка на кислород, така че да няма недостиг в нито едно лечебно заведение, каза в Русе заместник-министърът на здравеопазването Слави Пачалов. Тази сутрин през Дунав мост приоритетно са преминали 2 цистерни с кислород от съседна Румъния. Между 4 и 8 пъти е завишено потреблението на кислород в болниците, където се лекуват по-тежките случаи с коронавирус. Лекари коментираха, че заради по-голямата консумация в последните месеци има моменти, в които доставките се бавят, което поставя под въпрос живота и здравето на пациентите. Управителят на комплексния онкологичен център в Русе каза, че нямат проблем с доставките на кислород за COVID-отделението, а по-скоро с количествата. Имат само 10 бутилки, които са наследство от АГ болницата, съществувала тук преди години. Съдове няма. Цяло в момента има 6-7 човека, които са на кислород и го консумират. И ако по време на една операция кислорода е в ниски стойности 2-3 литра на час, тук нещата са малко по-други. Има хора, деца на по 10 литра.
на минута, не на час, но 10 литра на минута и затова свършват бързо бутилките. А купуването на още кислородни бутилки изисква време, тъй като за това е необходимо да се подготвят много документи. Заместник министърът на здравеопазването Слави Пачалов каза, че проблемът вече е решен за цялата страна. Фирмите, които го доставят, са си осигурили бутилки, имат вече достатъчно бутилки, така че да предоставят. Някъде се купуват, някъде бутилките се наемат под наем, но кислород има. В отделението за лечение на болни с коронавирус в Русенския онкологичен център половината от пациентите са на кислородна терапия. Масови извънредни проверки в къщи за гости и в хотели започва Министерството на туризма. Събирането на ограничен брой хора на едно място е в сила от няколко дни в опит да бъде овладяна заразата, а за нарушителите на правилата ще има строги наказания. Проверките ще бъдат съвместни с РЗИ, Комисията за защита на потребителите и МВР. Как ще се посрещат туристите в къщите за гости в курортите в Югозападна България, ще разберем от нашия репортер Владислава Миланова. Повечето от къщите за гости в региона са преустроили своята дейност за прием на по-малко гости още през пролетта. Други няма да отворят вратите си за студенти на студентския празник. Тези, които ще го направят, твърдят, че това ще става при спазването на всички мерки за безопасност. А иначе проверките ще следят дали има повече от 15 гости на едно място, дали работят хотели и механи, а също и дали се спазват предписанията за безопасност. Повече за това как се подготвят къщите за гости, вижте. В къщата на Костадин Бояджиев, в разложкото село Баня, за 8 декември се очаква да пристигнат 10 души. Те няма да имат почти никакъв контакт с собствениците. На всеки клиент, който пристига, мерим температурата още на входа. Тук имаме условия. След което раздаваме на всички, оставяме на масичката формулярите, които са два. Единия за личните данни и втория във връзка с вируса COVID-19. Те си взимат тези модули и в барбекюто отиват, там си попълват. Точно там снимаме и личните им карти и нямаме достъп с допир с клиентите. Ключовете за стаите няма да бъдат връчвани директно на гостите, те ще ги намерят на вратите на стаите. В тази къща има и обособена стая за изолация. В случай, че някой от клиентите има симптоми тук, когато е при нас, да можем да го отделим, докато чака връзката с бърза помощ, с здравните органи, докато се изясни ситуацията, да не бъде в контакт с другите. Резервации за празника има и в Сапарева баня. Къщи за гости са едни от най, така да кажем, чистите и спокойни места, защото ние не предлагаме изхранване, нямаме ресторанти, ние имаме обособени кътове, да кажем кухня, барбекю, където хората могат да си приготвят сами ястията. Хотелиери предупреждават младите хора, ако имат симптоми, да не посещават къщите за гости. Няма да бъде намалено работното време на градския транспорт в София и той ще се движи по зимното си разписание. Това беше решено на заседание на Софийския оперативен щаб. Ще продължат засилените проверки на столичната полиция и Центъра за градска мобилност за носенето на маски в превозните средства и на станциите на метрото. А в Пловдив заради противоепидемичните мерки градските автобуси се съкращават с 20% от днес до 21 декември. Гръцките сухопътни граници остават затворени до 14 декември. Туристите и чуждите граждани, за които няма забрана да влизат в страната, могат да пътуват единствено през контролния пункт Кулата и то само с отрицателен тест за COVID-19, направен 72 часа по-рано. Гръцките власти, здравни власти днес обявиха създаването на първия в страната бърз антигенен тест за COVID-19. Той е резултат от сътрудничеството между 6 изследователски центъра и 4 университета. Търси се компания, която ще произвежда комплекта за тестване. Здравните системи на страните от Западните Балкани са пред колапс. Заради скока на болните от COVID-19, предава Франс Прес. Агенцията цитира местни лекари, които сравняват ситуацията с войните от 90-те и изразяват опасения, че ще става и по-лошо с напредването на зимата. На фона на недостиг на легла и лекари, броят на смъртните случаи от коронавирус в Западните Балкани миналия месец нарасна двойно до почти 10 000. Кризата разкри слабости в здравните системи на Западните Балкани, които страдат отдавна от недостатъчно финансиране и изтичане на кадри, отбелязва Франс Прес.
Сега недостигът на персонал се задълбочава заради медиците, прихванали респираторното заболяване. Само в Сърбия около 2000 медицински работници са в принудителна самоизолация. Сърбия строи две нови болници. Косово обмисля превръщането на стари хотели в импровизирани болнични отделения. В Прищина много от пациентите с COVID-19 са отпращани от дома, а за приетите грижите често поемат близки и роднини. Наясно сме, че не е най-добрият начин, защото има риски ние да се заразим. Заради многото пациенти и малкото медицински персонал, обаче членовете на семейството са принудени да стоят в болничните стаи. Който може да си позволи, наема медицинска сестра за грижи в домашни условия. Лекаря ми даде лекарства и ми каза да ги пия вкъщи, защото болниците са пълни и няма легла. В Северна Македония правителството мобилизира частни клиники и техния персонал, защото обществените болници са пълни. Извън столицата Скопие роднини на болните носят храна, а понякога и лекарства за своите близки, разказва още Франс Прес. Лекарите и в Хърватия предупреждават за риск за здравната система. На болнично лечение в страната сега са 2100 души. При 3000 системата ще рухне, казват хърватски медици. Според експерти, политиците се опитват да постигнат баланс между овладяването на вируса и съхранението на крехките икономики. Твърде сме бедни, за да затваряме всичко два пъти, казва пред Франс Прес хърватски икономист. Босна остави отворени магазини, ресторанти и фитнес зали. Сърбия намали работните часове за бизнеса, но не обяви пълно затваряне. Напредъкът при разработката на ваксините дава надежда на балканските лекари, но те се опасяват от хаоса, който може да настъпи до постъпването им, обобщава Франс Прес. Френската прокуратура повдигна обвинения срещу четиримата френски полицаи, замесени в побоя над чернокож продуцент. Двама от тях остават в ареста, а останалите са поставени под съдебен надзор. Разследването на случая продължава. Трима от обвинените френски полицаи отговарят за упражнено насилие от страна на лице с обществена власт и даване на лъжливи показания. Те са главни действащи лица в видеото, което президентът Емануел Макрон нарече «Срам за Франция». Записът беше разпространен на 26 ноември и на него се вижда как служители на реда нанасят побой и отправят расистски обиди на чернокожия продуцент Мишел Зеклер. Четвъртият полицай, който хвърля сълзотворна граната в помещението, е обвинен в упражняване на насилие върху продуцента и деветима младежи в неговото студио. Задържането на полицаите цели да предотврати контакт помежду им и евентуално оказване на натиск над свидетели. Обвиняемите твърдят, че се почувствали притиснати в хода на продуцентското студио, защото Зеклер се отбранявал и изпаднали в паника. Отричат да се обиждали чернокожия мъж. В крайна сметка полицаите се съгласиха, че поведението им е неоправдано и че са действали водени от страх. Случаят засили общественото недоволство срещу нов проектозакон за глобалната сигурност, който ограничава правото на пресата да публикува лицата на полицаи. Демонстрации през почивните дни прераснаха в насилие. По данни на Френското вътрешно министерство са пострадали 98 служители на реда, а 81 демонстранти са задържани. Коледната украса в Италия тази година е по-различна, но не по-малко красива. В няколко града, сред които Венеция, емблематични сгради и мостове вечер грейват чрез 3D светлинно шоу. Инициативата цели да преодолее ограниченията по време на пандемия. Прожекциите ще продължат до 6 януари. На други места в Италия все пак заложиха на традиционните коледни дръвчета. Едно от тях е високо 17 метра и е украсено с 10 лампички дори отвътре. Италианското правителство предстои да реши доколко може да бъдат смекчени ограниченията за празниците. Най-вероятно обаче новогодишните тържества на открито ще бъдат забранени. Гледайте предаването още от деня с Надя Обретенова. Приятна вечер и довиждане!